Здравейте, приятели! Искам да ви съобщя нещо. Решил съм да направя нещо, което не съм правил до сега, а именно да редуцирам цените на малките и на средните татуировки. Какво ще рече това? Примерно, искате да си направите нещо подобно. Без значение дали е буквичка, надпис, цифри, горе-долу с тази големина. Момичетата по-често си ги правят така тук тия татуировки. Цената на тази татуировка ще бъде 50 лева. А цената на малко по-голямите татуировки, примерно ето такъв размер, не е нужно да е този модел, може да бъде друг естествено, но горе-долу идеята е да е размера да е до 20 см, цената ще бъде 100 лева. Това нещо ще продължи през целия месец декември. Като съм помислил и за вашите приятели. А именно, ако доведете приятел с вас, ще получите 25% намаление от общата цена. Какво ще рече това? Искате да си направите този надпис и вашия приятел иска да си направи, примерно, буквичка. Общата цена за това нещо ще е 100 лева, но като махнем 25% става 75 лева. Благодаря ви за вниманието.